Казвам се Стефан Тодоров, от град Дебелец, Велико Търновско съм. На 75 години. Като натура съм динамичен. Играя футбол даже. Тичам, по цял ден съм прав, карам кола. Научих за вашата клиника чрез сестра Лора. Успях да стигна тук и направихме процедура с идването не съм правил предварителни консултации, дойдох през доктора и при доктор Галили много бързо с едно обождане. Дори аз не усетих, то не е болезнено. Имах опасения, все още не беше изчистено хубаво, доколкото си спомням. И носех пари за евентуално втора процедура. Но доктора беше страхотно коректен, прегледа, каза, че всичко е наред, че няма нужда, доста старателно ме прегледа. Аз съм доволен. Нямам никакви болки, нямам никакви притеснения спрямо това нещо. И вие затова решихте да доведете нещата? Да, ако знаете, тя е от миналата и по-миналата. Още когато аз си направих, тя искаше да дойде. Това е, доволен съм от това, което прави доктора. Дори да ви кажа, че дъщеря ми спомена, вика, да ни стане нещо, че да ни спре да идва човека, ще отърва, ще се размина с метода, защото за другите не ми се и мисли. Знам, ходил съм преди да дойда при вас, съм ходил на съдов хирург и отношението там и нещата са съвсем различни от това.